Перперикон – светилище, извисяващо се на скален връх, разположено в източните Родопи. За историците и археолозите това древно светилище е предизвикателство, а за туристите Перперикон е приказен град, едно ново, завладяващо и неповторимо приключение. Легендите разказват, че в най-древни времена върхът е бил наричан Каменния дом на бога Слънце. Тук, някъде високо в планината, се е намирало светилището на тракийският бог Дионис. На това свещено място са се поднасяли дарове на боговете, извършвали са се свещенодействия и се е гадаело за бъдещето. В подножието на археологическият комплекс Перперикон се намира село Горна крепост, тече златоносната река Перперишка, оформила плодородна долина и създала великолепни условия за живот от дълбока древност. Това място е усеяно с десетки археологически обекти от различни епохи, чието естествен център е Перперикон. Съвсем наблизо река Перперишка се влива в язовир Студен кладенец, построен по коритото на река Арда. Преди хилядолетия Перперикон е представлявал огромен скален масив. Това привличало хората и те обожествили грандиозните канари. В началото те имали възможност да обработват скалите и залагали на природната им величественост. С усъвършенстването на металните сечива обаче става възможно да се дяла твърдата скала. Така през хилядолетията се оформили овалната зала с огромният кръгъл олтар в центъра, а скалните съоръжения се превръщали в град с крепостни стени, дворци и преградия. Най-ранните следи от живот са от късната новокаменна епоха, края на 6-ти, началото на 5 век преди Христа. Следващият установен исторически период е каменно-медната епоха, енеолита, края на 5-ти и началото на 4 век преди Христа. От това време вече със сигурност може да се определят грубо изсечени в скалите ями с натрошена култова керамика. Не е чудно, че към античният комплекс се проявява голям интерес и днес. Скалният венец е защитен с здравата крепост на Акропола, чието стени са дебели до 2,8 метра. По всяка вероятност, твърдината е построена още в ранните периоди, но в римската епоха е обновена и допълнително укрепена. Зидовете са създадени без никакъв свързващ материал. Двете лица на крепостната стена са оформени от масивни каменни блокове с идеално издялана предна страна. Между двата реда блокове има пълнеж от натрошени камъни, уплътняващ отлично вътрешността на зидовете. Директно от улицата човек може да влезе в почти запазени къщи през оригиналните врати с издълбани в камъка прагове, по които са съхранени даже дупките на вратните механизми. Само на 30 на метра под Акропола на Перперикон се намира грандиозен дворец, сякаш излязъл от приказките. Възможно е това да е монументалният храмов ансамбъл на бога Дионис, разраствал се непрекъснато и достигал пълен разцвет в римската епоха. Едва ли е случайно, че големият кръгъл олтар и отворената към слънцето и небето олтарна зала се намират точно в северозападната част на комплекса. При разкопките са намерени много интересни предмети, свързани с християнският култ. Изключително ценна се оказа откритият надграден бронзов кръст реликвии. В научната литература тези предмети носят името палестински кръгове, защото се е вярвало, че са носени от светите места. На Перперикон и в източните Родопи са оставили следи различни култури и религии. Всички те почитали един ден в годината, това на лятното слънцестоене. Ето защо фестивалът Перперикон се провежда винаги в навечерието на този празник и завършва в най-късната нощ на годината, нощта срещу 22 юни. Според вярванията на различните народи в тази нощ стават странни неща, излизат самодиви и русалки. Уникалното в Перперикон се дължи на това, че част от историята му са няколко цивилизации. И когато видиш Перперикон, усещането е за вечност. Връщаш се назад във времето и историята. Неповторим пейзаж, тайнствени лунни нощи, разказващи митови и легенди за древните цивилизации до днес. Усещане за мистичност и спокойствие. Каменният град те омайва и пленява. И не търсете прилики с други подобни места. Тайните, които крие Перперикон, са само тук.
Достатъчно е човек да види Перперикон, за да се убеди в магията от неповторимото. Сякаш обитателите са изоставили Перперикон съвсем неотдавна.